Нали си послушна? Какво иска Рая? Какво? Хайде кажи на мама Рая какво иска. Виж тук. Какво искаш? Защо? Защо? Защо Рая плаче? Ела. Ела при мама. Ела. Ела. Иска Рая ам-ам? Кое иска Рая? Кое? Кое иска Рая? Аз не знам Рая какво иска. Ето. Ето. Ето по. Мале как фрега. Яла. Яла чучи тук на масата. Айде. Добре, ела чучи на масата. Ема кое искаш? Какво да ти дам?